Профилактичните прегледи са част от подготовката за зимния сезон в Спасителния център за диви животни на Зелени Балкани, Стара Загора. Днес извършваме профилактичен преглед на белошипите ветрушки. Този преглед го правим един път на 6 месеца, като гледаме общото взето да е началото на пролетта и към началото на зимата, за да може птиците да са приготвени хем за новия размножителен сезон, хем да бъдат също така и в изряден вид. Като профилактиката включва изрязване на ногти и кулюн, които в повечето случаи надрастват, тъй като причината, нали, за това е редовно хранене с еднотипна храна. Не всеки път имаме възможност да им даваме разнообразна, за да могат да изтриват ногтите и клюна си. Също така и тяхното отглеждане в плен, както се води при нас, тъй като те са за размножаване. Също една от причините за надрастването на клюна и на ногтите при тях. Освен тези козметични профилактични методи, при тях прилагаме също и обезпаразитяване, като то се извършва с пудра външно и с паста за вътрешно обезпаразитяване. Друго, по време на самата профилактика, което се прави, почистване на клетките, смяна на въжета и кацалки, ако е необходимо, за да могат самите птици да нямат проблеми с краката, като в някои случаи се наблюдава възпаление на самата кожа отдолу, което се нарича пододерматит при тях и представлява, както при хората, един вид мазол, който пречи на самата птица да каца и изпитва болезненост. Ето и малко информация за белошипите ветрушки. Самите птици са дребен вид соколчета, които са изключително намалели в нашата страна като вид. Имаше програма, по която ги размножавахме, но тя приключи успешно, доколкото ми е известно и на мен. И сега птиците продължават да стоят при нас и да ги размножаваме, което също е добро за природата, като някои от тях ще бъдат и освободени. Някои от птиците също ще отидат в зоопарка в София, преди много хубави птици, които се размножават успешно, за да може там да продължи тяхното размножаване и да бъдат освобождавани и от зоопарка птици. Ловните соколи на свой ред също се подготвят за зимата. Профилактиката на птиците включва същите козметични процедури. Подкасяване на клюна, подрязване на ногтите, както и вътрешно и външно обезпаразитяване. Използва се моментът на отсъствие на птиците от клетките, за да се изчистят, измият, ремонтират и дезинфекцират домовете им. На лешоядите, на които предстои размножителен период, се поставя гнездови материал. Точно специално ловния сокол са по програма за размножаване при нас, тъй като са един от много рядко срещаните птици. За съжаление са изключително намалял, застрашен вид. Радващо е, че при прегледите ветеринарните лекари не са установили никакви здравословни проблеми при птиците в центъра.